Това бялата чапатия да взема зелената. Ето в моята кутийка. Добре, стига си се изнервил. И това е, да си пътят бележката, ако евентуално нещо се повреди с нея. Попълвайте. Именно доказвате после да може да ви се възстанови. Само, може ли първо да снимаме вътре, че това нещо? Наистина, Кое е това важно вътре? Това, което изпращаме, трябва да го снимаме, иначе няма да ми го признаят. Защо го не снимахте как сега? Защото трябва да снимаме как го пращате. Това е въпрос. Ето тук трябва да снимаме. Ма вие май аз... Извиняйте, моля ви се, държа се съвсем културно. Моля ви се, напрегнато ми е и на мен, както и на вас, ми е напрегнато и искам си свърша работата. Малко по-спокойно ще си свършим работата и си тръгвам след малко и на вас ще ви е по-спокойно. Ма вие май не знаете какво искате. Еми не знам. Снимайте и тогава идвайте. Ма вие не знаете какъв е случай, разбирате. Да по половин час да снима, да отварям, да затварям. Ако можете да ми свършите услуга, казвате. Ако не можете, тръгвам се. Значи писнено ми е с... Снима вътре, снима отвънка, затворихме, той отвори. Ето го е, това се затваря. Вие не тръгнете в грешната посока. Гледам в грешната посока. Значи не може така. Идвате, опаковате и край. Отваряте, затваряте, сега какво правим? Ето ви лепенката. Всеки компетентен. Аз ви казвам, че нищо не знам, че вие трябва да ми кажете какво се държите дебилно. Не може всички да знаем всичко. Аз не съм дебил. Не. Аз не съм Аз ви дебил питам да все се държа културно кое дебилно. как се случва. Аз нито съм ви повишил тон, нито съм ви нагрубил по Ама не някакъв може, начин. значи така отваряме, затваряме. Еми така иска човека оттам. Има всякакви хора. За да се върнат доставката, трябва да се види в момента на предаването, че не му праща празен пакет. И той още одеве обясни на вашата колежка. Нали ходихте? Защо не го снимахте? Защото трябва да се заснеме, докато вие го Не, точно той заснимате. прави, той наистина разбра за какво става въпрос. Трябва... Аз съм дебилна, не разбирам. Не съм ви обидил. Казах, че се държите дебилно. Да, добре. Защото ми повишавате Едно и то, след също. като се държа културно с вас. Едно и също. Трябва да се заснеме в Ние момента сме на дебилни. пращането. Вие като не сте... Въпросът е, че вие също не обяснявате. Какво да ви обясна? Аз де знам какво пращате. Ама не, бе, така си имате и изкривявате и право вашите нерви така и да моите. снимате. Ма вие нямате и право да снимате така. А ние попитахме ли ви Кого? още одеве? Пратката може да си снимат, но не е тук ние какво работиме. Ние вас не Не, моля ви се, не снимаме. ми се карайте. Моля ви се, искам да си свърша работа, да изчезне. Ще ви е по-спокойно и на вас, и на Вие мен. искате, ама май не знаете какво Не, ние искате. спокойно, вие тук не знаете, да. Отвори я, затвори я, снимайте я, не снимайте. Какво е това? Трябва ли още да снимаме? Даже ми се кара, че се държа